за много години и бъдете живи и здрави. И нека тази година бъде по-хубава от другата, както за нас, така и за кетча. И нека започваме. Че не направих видео за първична сила, понеже не го усетих този рал като нещо добро, но ще го сложа тук. Ще мина набързо през мачовите сегменти, които станаха и така. Като рауът започна с матч между Ния Джакс и Беки Линч. Това се беше един нормален матч, като тук Ния Джакс взе победата и Беки кръвна. Да, кръвна. След мача излезе Коди Роудс, като каза на Шински Накамура, че това всичко трябва да приключи още сега и тази вечер. Коди каза на Шински Накамура да дойде със своята отрова, както и със своите отровни думи, и след това се появи Шински Накамура на екрана, като той накратко каза, че няма да свърши историята тук на този раунд. След това изплю отрова на камерата и така свърши. Джей Усо и Кофи Кингстън се изправиха с Лудвиг Кайзер и Джовани Овинчи. По време на матч, може би контузия или пък игра от Джовани Овинчи, като съдията се намеси и спряха матча точно когато Кофи Кингстън и Джей Усо се разменяха, като Джей и Кофи взимат служебна победа и да преминават нататък. Мис имаше своето Miss TV шоу, като той излезе и представи Judgment Day, пусна се тяхната музичка, но излезе R-Truth. След това се появиха и Джейди Макдоналд и Доминик Мистерио, които започнаха да се карат и се предложи матч между Джейди Макдоналд и R-Truth. Съгубилият напуска Judgment Day и всеки път, когато Доминик Мистерио искаш да каже нещо на микрофона, и публиката го булваше. След това обаче Мис обяви таг-тим матч Джейди Макдоналд, Доминик Мистерио срещу R-Truth и The Miz, като R-Truth започна да им намига и си мисли, че няма значение. R-Truth каза на Джейди Макдоналд, че го обича, удари го и спрати го към Miz. Miz направи своя финишър и така Awesome Truth победиха в този матч. Рия Рипли се изправи срещу Айви Найл, като в този матч Айви Найл показва също хватки на ринга, като техният матч продължава 13 минути и Рия Рипли запазва своята титла. В медиите се появи новина, че някой ще се завърне тази вечер, някой е шампион. Доста спекулираха, че ще бъде Боб Баконт или пък Батиста, но се появи Джиндър Махал. Точно така. Като той започна да говори, по едно време също така започна да говори на индийски. Малко след това обаче се появи не кой да е, а самият човекът скала, именно Дуейн Джонсън скалата, като скалата буквално се плъзгаше с него, като Джиндър Махал нападна скалата, но малко след това скалата го заблъска и го прати на земята, като му направи лакътя на народа, да се знае. След това скалата грабна микрофона и каза, че е гладен. Иска нещо за ядене. Казва, че тук в Сан Диего Rock said head of the table. Като феновете полудяха, както и може би много са настръхнали. Да. И с това приключва този сегмент. Имаме таг-тим матч между Шейна Бейзлър и Зои Старк срещу Теган Фокс и Наталия. Като Зои Старк и Шейна Бейзлър побеждават този матч за около 5-6 минути и преминаваме напред към точно така време за мейн евента на Monday Night Raw Day 1, а именно между Дрю Макинтайр и Сет Ролинс за световната титла в тежка категория, като излиза Дрю Макинтайр. WWE обявява за другата седмица, че ще има Коди Роудс срещу Шински Накамура, Катана Ченс и Кейден Картер ще се изправят срещу Челси Грин и Пайбър Нивен, Долдроп или там, както се казва, за таг-тим титлите при жените рематч. Имаме CM Punk, който се завръща другата седмица, да видим какво ще ни покаже CM Punk. И след това е за Сет Ролинс. Така стартира матча. Те започват да се бият. Раздаваха си чопове, скачане през въжетата, жабешко цъмбурване от Сет Ролинс, суперплекс. Също така се видя в матча Дрю Макинтайр с White Knight от средните въжета, Дрю Макинтайр с Future Shock. Дрю Макинтайр застана за Claymore, отброи, засили се, но Сет Ролинс контрира с бомба. След това туш и Дрю се повдигна на 2. Сет Ролинс се кача на най-горното въже, хвърли се назад, Дрю Макинтайр се премести. Макинтайр се засили за Клеймор, но Сет Ролинс отбегна този Клеймор. Суперкик от Сет Ролинс, педигри
към Дрю Макинтайр. Дрю пак се повдигна. След това се появява и Демиан Прист с Доминик Мистерио, а именно Демиан Прист ще кешира своето куфърче. Те отиват до коментаторската маса, като казват на съдията да го кешират. Но Дрю Макинтайр с Клеймор точно в лицето на Демиан Прист. След това Доминик се опита да направи нещо срещу Дрю, но го хвърли на суплекс. Дрю се качи на ринга, Дрю Макинтайр с Клеймор туширва го. Докато Дрю го туширва, Сет си е така ли, Дрю е вдигнал повече крака и се допира до въжетата, но няма победа за Дрю Макинтайр. Дрю се ядосва, изкарва го извън ринга на коментаторската маса. Дрю хваща Сет за хватка, но Сет се плъзва зад гърба му и му прави педигри на коментаторската маса. След това Сет вкарва Дрю на ринга и му прави стоп, кърб стомп и така Сет Ролинс запазва своята титла. И така, дами и господа, свършва Рао. И това като цяло на мен не ми се стори толкова интересно и реших да го по по-добрия начин, а именно да вкарам Рао и SmackDown в един клип. Така че да, продължаваме с SmackDown. А SmackDown стартира с Роман Рейнс, като той е в шоуто, интервюираща среща Роман и Пол Хейман. Като Роман Рейнс се стъписа за няколко секунди и след това се просто изразня и тръгна. Пол Хейман също се усмихна като някой. И първият матч за вечерта е между финалистите от турнамента за US титлата. Да, точно така. Като в този турнамент бяха Драган Ли срещу Сантос Ескобар, като тук Сантос Ескобар продължи напред. Други работи се случиха с Драган Ли, а другия между Боби Лешли и Кериан Крос, като Боби Лешли продължи напред. От другата страна имаме Грейсън Уор срещу NXT е чист, а именно беше Кармел Хейс. Хейс успя да победи Грейсън Уор, а Кевин Оуенс победи Остин Тиери. В предишния SmackDown имаше два мача. Санто срещу Боби, като Ескобар победи чрез намесата на новите му дружки, а именно Хамбърто Корило и Енджел Гарза, като прибиха Street Profits, а Боби се разсеи и така Сантос взе победата. Кармел Хейс се изправи срещу Кевин Оуенс, то техният мач не беше толкова лош и така Кевин Оуенс победи и остава големия финал между Сантос Ескобар срещу Кевин Оуенс за претендент на Логан Пол за Royal Rumble. Този SmackDown, тази вечер първи матч, Кевин Оуенс се това из Сантос, Енджел Гарза и Хамбърто Корило. Точно преди матча да започне се появи самият Логан Пол, US шампиона. Да появява се Логан Пол, който е просто до коментаторите и гледа. Дадаха му и слушалки, с които да коментира и той. Започна матча и хората на Сантос Ескобар бяха нападнати от LWO, като Кевин тук се възползва и започна да го налага. Хватки от двамата, Powerbomb от Кевин Оуенс, Стънър и така Кевин Оуенс победи в този матч. Веднага след това обаче Логан Пол взе микрофона и накратко влезе при Кевин Оуенс, каза му, че е Логан Пол и усети един бич. Боби Лешли и Street Profits излязаха на ринга. Боби каза, че Street Profits са най-добрият таг тим. Той казва, че ще се борят и ще вземат всичко, което заслужават през 2024 година. Като Street Profits казаха за таг тим титлите и споменаха Judgment Day. И казва също така, че е готов. Официално се обявява за матча, в матча на Royal Rumble през 2024. След това се появява на екрана Крос и Скарлет и после за Кериан Крос с Скарлет и Пол, докато AOP ги нападнаха на ринга. Кериан Крос се направи своят нов финишър. Така свършва този сегмент. Ми Чин излезе с Soul C, като тя ще има матч срещу шампионката Io Sky. Като техният матч продължава 10 на минути и Io Sky запазва своята титла. Следващия матч е таг тим, а именно между Pretty Deadly срещу Butch. Лики чисто, който не знаехме, а именно беше Тайлър Бейт от NXT. Да, и нямаше реакция от публиката, но нормално. Като това е дебютен матч в мейн ростъра за Тайлър Бейт. Тайлър Бейт със своите движения, Тайлър Бейт и Бъч направиха някакъв двоен финишър и така успяха да победят. Тайлър Бейт взе първата си победа в мейн ростъра, именно в SmackDown. Честито и да продължаваме напред.
Има обявени мачове за другата седмица, именно Бянка срещу Бейли, Кавран Грейм срещу Грейсън Уор и LWO срещу Енджел Гарза и Хамбърто Корило. И е време за мейн ивента между AJ Styles, Ренди Ортън и LA Knight. Победителят ще се изправи срещу Роман Рейнс на Royal Rumble турнира. И така първи на ринга излезе AJ Styles, след това излезе LA Knight и пепелянката Ренди Ортън. Като техният матч започна, пуснаха реклами и след това малко по-се забързаха нещата. Удри в коментаторската маса от LA Knight, Ренди започна да ги мята по масата. Styles се приготви за феноменалния лакът. До Ренди го хвана за крака и го събори, след което му направи своята класическа хватка от второто въже. След това LA Knight изкара Ренди Ортън от ринга. Ренди се беше подготвил да направи RKO. След това AJ скочи върху LA Knight от въжетата. Ренди искаше да направи RKO на LA Knight, обаче LA Knight го контра и му направи своя финишър. След това го тушира, но AJ хвана ръката, за да няма тупване на ринга. Като по този начин AJ с скачане от въжетата се метна върху LA Knight, като LA Knight кръвна. AJ Styles от въжетата те прави феноменалния лакът, но на Ренди Ортън това му трябва и прави своят невероятен RKO финишър на AJ Styles. И тук всички си викахме: о не, Ренди Ортън взима тази победа чисто, и LA Knight отвън дърпа съдията, който отброява туша. Тримата на ринга се появи Роман Рейнс с Соло и Джими, като започнаха да бият Ренди Ортън, AJ Styles и LA Knight. И Ник Алдис каза на Пол Хейман: честито, фатална четворка на Royal Rumble. Фатална четворка, ще имаме фатална четворка за титлата. Скоро го е нямало този матч, така че да, надявам се да сте издържали до тук, да ви е харесал. Ако ви хареса, знаете какво да правите. И да, това беше от мен. Очаквайте скоро видео и бай-бай.